14 века отделят тези младежи от времето, когато е живял великият хан Кубрат, автор на 3 свещени думи. Съединението прави силата, чийто смисъл е актуален за всички времена и народи. Уважаеми телезрители, аз ви приветствам в студиото на предаването Роден край, където днес заедно с мен и всички вас са 7 българи от Бесарабия. Те имат не само горещи усмивки и запалени сърца, но и много идеи, големи планове и интересен опит. Хайде да се запознаем с тях. Здравейте, казвам се Олга Гроздева и имам късмет да се родя българка в Украйна. Здравейте, казвам се Алиса. Мисля, че дори една усмивка може да прави чудеса. Здравейте, казвам се Гаене. Не съм българка, но част от моето сърце е българско. Здравейте, казвам се Николай. Вярвам, че красота и доброта ще спасят света. Казвам се Сашо Суслин, имам цел и върва към нея. Аз съм Юля Кичук, успявам спорта и искам да успявам в живота си. Казвам се Евелина Чепразова. Българската песен ми е в сърцето и в душата. През месец март 10 бесарабски българи от най-различни места на Украйна и 10 местни българи взеха участие в 7-дневен семинар по проект Младежко предприемачество изход от младежката безработица, който се проведе в България в град Видин. Един от организаторите на семинара, Димитър Данаилов, който е и председател на Младежката асоциация за обмен и разбирателство в Европа, сподели, че Младежкия форум положи началото на едно добро сътрудничество между Украйна и България и занапред ще способства младите хора никога да не оставят без работа и успешно да реализират своите големи и малки идеи. Освен многото лекции и беседи, младежите посетиха много красиви места и научиха нови факти за България. Уважаеми телезрители, трябва да ви кажа, че преди да заминат за семинара в България, тези млади хора, израснали в разни места, а днес студенти в най-различни отделски вузове, изобщо не се познаваха. Обаче в България те така се сприятеляват, че днес много често се виждат, обговарят проблемите, с които се сблъскват и заедно се радват на своите успехи. Във връзка с това, моят първи въпрос е адресиран към отговорничките на групата Олга и Гаене. И искам да ви питам, разкажете ни, на мен и на нашите телезрители, какво се случи в България, какво толкова ви обедини и как едно кратко пътуване съумя да промени живота на всички вас. Нашата организация е Български младежки съюз към Асоциацията на българите в Украйна и през месец март нашата организация може да се каже така, че подписа един договор с спогодба и започна да работи с организация в България, която се нарича Младежка асоциация за обмен и разбирателство в Европа. С помощта на тази организация бе проведен проект. Темата на проекта стана предприемачество като начин за борба с безработица сред младежи. И нашият младежки съюз беше поканен за този проект да се запознаем, да говорим за тези неща, които ни вълнуват. Всъщност, нашата организация за пръв път взе участие в подобни проекти. Съществуваме повече от 10 години, но това се случи за нас за пръв път. От името на цялата наша група искам да изкажа голяма благодарност на организаторите на този проект, Младежка асоциация за обмен и разбирателство в Европа. Техните организатори, специално Димитър Данаилов и Тереза Станчева, което се грижиха за нас цялата седмица. Наистина се грижиха. Освен, че са организатори и всичко беше организирано на много високо ниво, като пристигнахме, получихме програмата и всичко беше разписано по минути. И нито един ден не беше, смисъл не мина не по програма. Всеки ден знаехме какво ще правим и точно така следвахме по програмата. Според мен, като за такива проекти, това е много важно. Освен това, освен самия проект, извън нашите лекции и по време на свободното ни време и
през това време се грижиха за нас. И това ни направи огромно впечатление, че хората отделят своето свободно време и се занимават с нас. Научихме много неща. Както каза Юлия, посетихме и забележителности на България, Белоградчишки скали, едно чудесно място. Дори не всеки българин, съм сигурна, който живее в България, успя да го посети. Ние вече знаем. Успяхме да научиме и песни, и народни танци, и поговорихме за проекта. Според мен, особено като за младежи, това е чудесно, невероятно прекарване. Да се запознаеш с прародината си, да се запознаеш и с проблемите, и обговаряхме тези проблеми, и те се касаят точно младежите. Само ние можем да решим нашите проблеми. И ние говорихме за тях и съм сигурна, продължаваме да работиме, да сътрудничаме и съм сигурна, че ще стигнем до някакво решение по този въпрос. Поне сега стартираме и се опитваме с нещо да помогнем, както и на себе си, така и на другите. Всъщност, по-подробно искам за проекта да разкаже Оля как прекарахме там в България и какво научихме там. Здравейте, скъпи телезрители! В рамките на една седмица прекарахме не само чудесно времето, но и полезно, защото проектът беше изключително важен и може би необходим за нашите студенти, които в момента са студенти, а утре тези хора, които търсят работа. Изнесоха лекции някои от преподавателите на Софийски университет, общински съветники. Посетихме 2 училища в град Видин и около Видинско. Още едно училище. Посетихме Белоградчишките скали, което е невероятно. Запознахме се с изключително интересни хора. Надяваме се този проект да продължи. Това е само една първа стъпка. След като се върнахме, ние създадехме една група във Фейсбук и ВКонтакте. И това е едно начало за бъдеще сътрудничество. Проблемът, който вие обговаряхте на семинара в България, е актуален и за Украина. Какво ново, какво полезно вие научихте за себе си? Тази проблема е актуальна все така и в България, защото много молодежи поради това, като завършват своето си учебно заведение, нямат работа, защото на всичките работодатели трябва хора, които имат определен опит в своята професия. Да, определен опит в своя професия. Ама този опит ти не могат да получат без подкрепа на государството, на държавата. Бих искала да допълня само за това, което говори Ники, защото в рамките на този проект ние бяхме разделени на определени групи и някои, дори няколко групички извиха като вариант и изход от този проблем, студентите в рамките на висшите училища, може би на основните училища, веднага да започват работа или стаж, което може би трябва да бъде подкрепено не само от държавата, но и от някакви частни институции, които само се регулира от държавните политици. Това наистина би помогнало на младите хора да се реализират по най-бързия начин, да не се сблъскват с проблемите, че искат сътрудник с опит, който сега едвам завършва и няма как да има опит. Но това по принцип има възможност да се разреши. Това, до което ние сме стигнали в рамките на проекта. И във връзка с това, моят следващ въпрос, доколко в Украина държавата подпомага студентите или ние до голяма степен, нашите украински студенти са предоставени самостоятелно да организират своето бъдеще? Мисля, че и в Украина има проблеми с подкрепата на младежите. Затова мисля, че всичко се започва от човека, от неговото вътрешно усещане, внутренните му желания и енергия неговата. И мисля, че когато искаш, ще спечелиш. Затова трябва да знаеш какво искаш в живота си и да вървиш към това уверено. И когато има около тебе такива хора, като ние днес ни са събрали, нищо не ме плаши. Мисля, че заедно ние ще можем да се реализираме в бъдещето и да спечелим. Тоест важното е да имаш хубави приятели. Важното е да имаш вътрешно усещане, желание
цел и хубави приятели. И само напред да върви. И само напред. Следващият ми въпрос е дали планирате по-нататък да сътрудничите с организацията в България и какви изяви планирате да направите за нашите одески българи, а може и за българите в цяла Украйна? Аз ще отговоря на този въпрос. До сега ние поддържаме контакта с организаторите. Това са Димитър Данаилов и Тереза Станчева. И с всички участници, които ни станаха, няма да се страхувам от тази дума, приятели. Ние поддържаме връзката с Катрин, с Стефани и наистина това общуване продължава и няма как да спре. Ако говорим за проблемите за безработицата, решихме да заедно всички, така както станахме вече като един екип, ни станахме страшно близки един на друг и наистина се събираме всяка седмица, а общуваме всеки ден. И планираме в най-близкото и най-кратко време да организираме нещо подобно към младежката организация, към Асоциацията на българите в Украйна, разбира се. Нещо подобно като отдел за помощ на безработещите. В смисъл да спомагаме хората да си търсят работа, основно студенти. Защото това наистина е един сериозен проблем. Основното население, което живее в Бесарабия, това хора, които се сблъскват с финансовите трудности. И когато идва един млад човек или момиче да следва в висше училище в Одеса, се сблъсква с трудности не само финансови, а и как и къде да си намери работа да открие. Вече, нали, аз като работещ човек, може би съм преминала тези етапи, но си спомням, когато бях студентка, как си търсех работа и колко сложно ми се случваше да се сблъсквам с някакви елементарни ситуации, но за мен те бяха просто супер сложни. И може би понякога трябва да ти дойде един човек и да ти каже, че това са някакви съвсем елементарни неща и може да ги разрешиш по един или друг начин. Надявам се да успеем да го направим и ще се радваме на всякаква помощ. Ние отново се връщаме към тази фраза, нали, която казахме в началото. Съединението прави силата. Само заедно, ръка до ръка, рамо до рамо, вие ще можете да помогнете на себе си и един на друг. Пожелавам ви успех, нали, в тези ваши начинания. След 1-2 години вие ще завършите своите учебни заведения и ще получите своите дипломи. Има ли някой желание от вас да замине за България и там вече да практикува своята специалност? Аз имам много голямо желание. Сподели? Не гледайки на това, че съм само на първи курс в Одески национален университет Мечников, изучавам българска филология, както вече казах. И не виждам много голяма реализация в Украйна, защото в Украйна хората, българите не са на толкова много, че може да се реализирам в тази специалност. Затова искам да завърша магистратура в Софийския университет и може би да получа втора специалност. Искам много да кандидатствам туризъм. В България това е моята мечта. Аз мечтая за това от 9-ти клас, може и по-рано. Може, както е гайна, ще се остана в Одеса да работя, ала не мисля, защото имам цел и ще се опитам да вървя към тая цел. И сега имам един специален въпрос към Юлия. Доколкото знам, за теб това пътуване беше особено, защото ти за първи път посети майка България. Можеш ли да ни разкажеш с какво те впечатли най-вече България? Аз первия път беше в България. Аз очень ми се понрави тяхната природа, техното общение. Аз мога да прикавам на български и всеки един ме разбира. Скъпи приятели, сега имам още един въпрос. Какво отново ви кара да се връщате към българското, към българските корени, към нашата българска същност? Навръща това, че ние сме в душата, в кръвта, сме българи и не знам други хора, допустим, ние гато два да се учам, като знам, че някой българин и сразу ставаме приятели. Тоест ние на какъв енергетически уровен това много го чувстваме и се радваме. Аз съм се българин от дете и от раждане съм българин и
това, че живее в българско село, тоже ме радва, защото нямаше да знам толкова добре българската музика, български традиции и това не само български знам и на други националности тяхните традиции, обаче българското именно в кръвта ми и в душата и много се радвам, че съм българин. Значи ти си роден българин и такъв ще останеш до своите последни дни и всички твои приятели, предполагам, че са същото мнение. И неотдавна целият свят отбеляза Деня на щастието. Ясно е, че всеки е щастлив по-своему. Но на мен ми е интересно и на нашите телезрители, предполагам, че също, какво вас, едни млади хора, ви прави истински щастливи? Мен прави истинско щастливо, като провеждам хубаво времето с една хубава компания, с която ми е бял в България. Мене ме прави щастлива това, когато аз гледам в очите на моите родни хора, близки приятели, и аз виждам в техния поглед нужда в мен, нужда в моето присъствие, в моята поддръжка и в моето понимание и уважение. Според мен щастието е да се занимаваш с любимото си дело и да имаш много интересни хора около себе си. Това е наистина прекрасно. Аз мисля, че щастието това, когато имаш каква цел и отадаш до тази цел, желателно с такива приятели, като те хора, дето сега с незбрани, защото като един от тях много ерудиран, те голями имат перспективи и желание. И това ме радва, да ме прави щастлив и искам да се стрема до нещо високо, да се добием заедно голями цели. Според мен щастието е едно състояние, което съществува във всеки един от нас. Просто трябва да го усетим, да спрем, може би да не бързаме толкова, да не тичаме, а просто за един момент да спрем и да се замислим кои сме ние, да се разрадваме на това слънце, на този въздух, дървета. Може би елементарно, обаче щастието, това, че живеем и усещаме, няма необходимост някакви допълнителни елементи. Просто то си и в нас. И трябва да се прислушаме и да обичаме живота и себе си. И това божествено начало, което го има във всеки от нас. Аз искам се присъединя до всички слова, които беше казани до мен. За мен щастието тоже той, че аз намерях такива другари, като мене сейчас ме окружават и очень много повлия на моята жизнь, поездка в България. Според мен щастието е да се усещаш щастлив човек. Наистина, както каза Оля, всеки ден трябва да го усещаш това. Защото за всеки един щастие, както разбрахме, за нас е нещо най-различно. Но смятам, че щастлив си, ако разбираш, че си нужен. И на себе си, и на близките си, на някой. Какъвто и да е този човек, не е важно. В смисъл да разбираш, че си нужен, да знаеш какво и защо го правиш. И сигурна съм, че всички сме щастливи. Оля наистина вярно каза. Важното просто да погледнеш вътре в себе си, в своето сърце и душа. Винаги ще можеш да откриеш някакви моменти, секунди, минути, часове, няма значение, когато си бил щастлив. Не може един човек да каже, никога не съм бил щастлив. Не е възможно. Ако някой случайно ще помисли и каже за това, греши. Наистина греши. Всички сме щастливи. Пожелавам да сме щастливи и така по-нататък. А между другото, този ден на щастието ние отбелязахме заедно. Уважаеми телезрители, убедена съм, че тези млади хора от Одеса, Тарутински, Татарбунарски, Болградски и Саратски район ви накараха да си спомните за своите млади години, за времето, когато вие също строихте големи планове и се опитвахте да направите този свят по-ярък. И много от вас наистина успяха. А сега, в края на нашето предаване, за всички вас звучи един музикален поздрав от чешийската българка Евелина Чепразова. Аз ви казвам довиждане и ви пожелавам да бъдете млади,
здрави, усмихнати и винаги българи! Снощи станах сънят буден, Маригано Ганке, дай попитах стара майка, Мари първо любе. Снощи станах сънят буден, Маригано Ганке, дай попитах стара майка, Мари първо любе. Дай попитах стара майка, Маригано Ганке, пели ли са първи петли, Мари първо любе. Дай попитах стара майка, Маригано Ганке, пели ли са първи петли, Мари първо любе. Пели ли са първи петли, Маригано Ганке, викали е говидаря, Мари първо любе. Пели ли са първи петли, Маригано Ганке, викали е говидаря, Мари първо любе. Че отидох на